Уоу, здравейте хора, радвам се отново да видя тук така, в каналчето ми, знаете как е. И да, ако стоите на лайкче, много добре. И те, как е, отдавна не съм качвал, сигурно две седмици, три седмици малко прокрастинейтнах, т.е. малко забавих нещата с тия карти, обаче съм back on track с наталната карта на Kanye West. Без да губим повече време, да продължим към картата на Kanye West. Той, което виждате в момента на екрана, и аз го виждам. Може да започнем от Слънце в Близнаци и Луна в Риби. Не знаех, малко по... Да не държим нещата симпъл, малко по-лесно. Защото не виждам прекалено информация, кръгове, числа, цифри, градуси, много зле. Почваме от Слънце в Близнаци. Те, Слънце в Близнаци... Значи, за този Kanye West, той в принцип обича да комуникира, обича да... комуникира и да говори леко и съвсем surface level, лесно, леко произношение на нещата, за да бъде логично разбираем. Все пак, нали, Близнаците, нали, както виждаме тук така, Близнаците, това е едната част от Меркурий, която е тук, мъжката част от Меркурий. Тоест, нали, той обича да комуникира, първо иска да каже нещо, за да разбере другия човек какво мисли и така нататък. След това мога преминем към Луната в Риби. Тя се намира ето тук така. В девети дом. Ще говорим за това малко. За домовете. Но Луна в Риби, това представлява следното нещо. По принцип, както е известно, мисля, Кани е малко по-така чувствителен, малко по-емоционален. Виждали сме го един или два пъти, може би повече пъти на лайв участия, как прави някакви странни емоционални изблици и реагира емоционално и някакви такива работи. Тъй, че това се дължи на Луната в Риби. И когато имаме Луна в Риби и Слънце в Близнаци, това представлява... Луната е това, което сме. Това, което сме отвътре. И Близнаци, нали, Слънцето е това как го произнасяме и как го... как се изразяваме, реш? Как виждаме себе си. Както ви е известно, Кани е доста често обича да говори за неговите мечти, как ще оправи света, нали, как ще направи някакви съвсем много готини обувки, някакви... Наскоро гледах някакво интервю, как ще прави някакви обувки за $20, пък те са само от пяна, такива много яки. И да, е като цялото и са, нали, Рибите също са креативни, мега смели мечти, и, нали, креативни мечти. И той обича да говори за това. Това е той. А когато... имаме Риби в девети дом. Това е домът на стрелеца, домът на религията. Той сам идва. Нали, религията, пък той, мисля, че миналата година или по-миналата година беше пастор на някаква църква или нещо такова. Тъй, че астрологията е, нали, знаеш какво става. This the shit. Тъй, че get on game. Между другото, ще правя някакъв такъв гайд, да кажем, за астрологията, как да я инкорпорираме във всекидневния си живот, как да я използваме практически, защото това не е просто някаква си наука там, това е нещо, което ние може да използваме като нашата кучка, брат. Видиш, това е... Затова сме тук, за да ползваме всичко като нашата кучка. Видиш, дом сей. Да повторям, Кани тук така обича да говори, да комуникира Близнаци, да комуникира неговите мечти, креативни неща и как иска да оправи света, как иска да оправи човечеството, това представлява Рибите. Да го е грижа за всички, за всички хора на света. Кучета, котки, животни, хора, не знаеш. И така, продължавам, искам също да добавя, тук така Слънцето е в съвпад с Юпитер. Т.е. неговото виждане за него, неговото виждане за нещата, може да е... Това прави Юпитер. Буквално... прави, нали, мега разширение, позитивизъм, затова може да го видите постоянно усмихнат, може постоянно да го видите тъй. И да, бе, това представлява този съвпад. Мога да видим тук така асцендент рак. Това също допринася за това, че на него му пука, реш? На него много му пука за всичко. Той за това е толкова емоционален. Другото нещо, за което исках да говорим, е това е Меркурий, т.е. владетелят на неговото Слънце, защото, нали, Меркурий е
близнаци е мъжката част от Меркурий. Той се намира в 11-ти дом в Телец. Затова може да видите Кание, това е как комуникираме Меркурия, това е как комуникираме, как мислим. Телец е солид, солидно, твърдо, нали, дали му разберете, и бавно, също така бавно. И затова Кание е малко по-обран, когато говори. Малко по-малко неща казва, малко, но точно неща. И ги казва бавно и ясно, за да бъде той сигурен, че е казал правилното нещо. Това се намира в 11-ти дом. 11-ти дом представлява public speak. Това е да говориш пред публика. Да си твоят изказ да бъде чут от голяма група от аудитория. И също така това нещо трябва да прави логика, така като това е 11-ти дом, 11-ти дом на Водолея. Трябва да прави логика и трябва да е уникално, което това е той. Това наистина е Кание и той си е уникален тип. Следващото, тук иска да говорим е... Ето тук така. Това е Марс в съвпад с Венера. Венера също се намира в Телец, ето така както виждате. И когато Венера е в Телец, тя там е в нейния дом. Там тя най-много обича да е в Телец и в Везни. Дали, това са двата знака на Венера. По принцип за това Кания е малко по-така... Не знаеш, малко... Не е много атлетичен. Той обича да си похапва. Това представлява Венера в Телец. Телец е също така е чревоугодник. И доста често си хапва, нали, сладко, скъпи вечери. Всякакви такива глизотики. Да. Когато е съвпад с Марс, той няма изобщо да помисли два пъти за това нещо. Той веднага отива и ще хапва най-вкусните работи. Между другото, Марс в Телец, това означава, че нещата му стават по-бавно, обаче стават сигурни и солидни. Тук така виждаме Сатурн в Лъв. Когато Сатурн е някъде в някой знак, той смуква това нещо и та кара да работиш за това нещо. Тоест, Сатурн е накарал Кание да работи за неговата забава, за децата си, за това как разпуска. Може до 30 годишна възраст да е работил изключително усилено без да разпуска. Между другото, много интересно, има 4 ретроградни планети. Тук тези ръта представляват тези неща. Това не е точно планета, това е възел. Северен лунен възел. Тоест, от миналия си живот е върнал тези неща в този живот. И когато имаме ретроградни неща, той е върнал енергията на трансформацията на Плутон, на уникалността на Уран и на Нептун, на неговите креативни мечти, илюзии и така нататък. Той е върнал тая енергия един вид, за да той като карма трябва да изкара тая карма, да изработи. Защото иначе тази карма остава е много лошо. Щом се отнася до е това тук нещо, аз имам северен лунен възел в Везни и той трябва да се научи да е в малко повече баланс в нещата в живота. Да е малко по-уравновесен. Също така да не прави всичко сам самостоятелно. Затова и има. Затова е вече в. Затова мога да прогледнем астрологията по този начин. Практически, защото вече е над 30, той вече е изпълнил по-голямата част от нещата си в живота му. И това е партньорство, бизнес партньорство, всякакъв вид партньорство, дори, нали, любовно партньорство, което Ким Кардашен, нали, те са заедно, пък тя е Везни, пък тук имаме Везни, какво става астрологията, вау. И да, той в този живот да се научи да партнира с някой, както и със себе си, така и с други партньори. Не бих се дълбал по-дълбоко в това, защото ще е много дълго видеото, може да направя някакви видеа специално малко по-дълги, по-дълбока информация за наталната карта на някой. И да, ще приключа това видео тук. Благодаря ви, че гледахте. Ако имате някакво предпочитание или някаква идея, която бихте искали да направя на някой друг артист или нещо подобно, пишете коментари или лично съобщение, ако сте много срамежливи. И да, ще приключа това видео тук. Благодаря ви, че гледахте до края. Ще се видим в другото видео. Пък до тогава. Адиос!